извънредните епизоди на Лайв Полиграф и дежурните епизоди по повод смъртта на 24-годишния Момчил Георгиев. Отново сме в град Попово, малко след протеста в Търговище, който събра над 5000 души. Какво се случи тук, какви бяха емоциите, настроенията, как успяхме да блокираме международната пътна мрежа София-Варна, изобщо какво се случи днес, на 12 октомври, в 12 часа пред областната дирекция на полицията, ще разберете в настоящото видео. Харесвайте, коментирайте и споделяйте, за да стига истината до повече хора. Разград, Варна, Търново, Пловдив, Дупница, София. Елате на пътя, пътя е ваш. Днеска времето е ваше. Днеска сте тук да крещите за справедливост, за Момчил. Нека всички да дигнем шум за него, да ни чуе там, където се намира. Да знае, че тук има много хора, които го подкрепят. Има много негови приятели, мотористи, хора, които са дошли днес тук да изразят своята подкрепа за Момчил. Е тук съдебната палата, горе където бяхме, полицията. Тези хора не работят за народа. Тези хора лъжат. Лъжат. Мафия. Хубаво е да знаете, че никой не може да каже как Момчил Георгиев на 24 години от Попово си отиде в онази нощ на 2 срещу 3 април тази година. Никой не може да отговори нито на мама Стоянка, нито на татко Светло. Никой не може да им каже как стана това. Никой не вярва, че това е пътно-транспортно происшествие. Момчил е, повтарям, еталон, що се отнася до мотоциклетизъм, до правила на пътя, до култура, до поведение, до отношения, ако щете, що се отнася до всички участници в движението. Момчил е човек, който е поддържал този участък, Попово-Кардам, със своите машини. Купил си 2 снегорина, 2 описашаващи машини и 5 години подред е поддържал този участък той, заедно с Гогата. Именно на 2 срещу 3 април, около 21:30, именно Гогата е последният човек, който е казал на Момчо чао. Той му е казал: Гога, тръгвам си, отивам да хапвам, прибирам се. Тръгват от село Славяново по посока на град Попово на кръстовището с главния път за Търговище и Разград, така нареченото околовръстно на Попово. Някак си незнайно как Момчил решава да тръгне в дясна посока. Не използва нито един от входовите и изходите на Попово, 4 на брой додолу до кръстовището за Кардам. И незнайно как
умира. Не знаем в колко часа е станало това, не знаем къде точно е станало. Сигурни сме, че не е там, където сочи разследващата полицайка от районното управление в Попово, чиято оставка искаме, както и на началника на районното управление в Попово. Някой ваш близък да ви се представя, че е загинал при ПТП, а в следващия момент той да е убит. Благодаря на всички. С вас сме силни! Няма да се предадем и горе главата на всички, истината ще излезе. Щом сме заедно, никой не може да победи. Благодаря ви отново.